Здравейте, приятели на Max Out България! Това са въпроси и отговори номер 17. Още веднъж здравейте, този път ще бъде от телефон от въпросите и отговорите. Искам да се похваля, че най-накрая си купих такава химикалка, която ще влезне в употреба за поредиците, които замисляме да правим сега с Android. Та искам да кажа, че от този клип започваме един маратон за влоговете. Тоест, на всеки, да кажем, около 50-60 харесвания ще качваме нов влог. Тоест, ще имаме запас 4 влога някъде, да веднага, щом се качи единият, качваме другият и когато съберат нужните лайкове, качваме, просто правим го видим. Та, доста интересни теми има, доста неща споменаваме, да започнем сега с въпроси и отговорите. Силно се извинявам, ако някой го пропуснем, но както знаете няма да четем всичките въпроси, понеже или са вече казани, или просто са ни в клин, ни в ръкав, или просто са незаредени. Първият въпрос е зададен от Тетарчо 01. От кое училище си? Ами, както съм казвал доста пъти, аз съм от Тоха, Николай от автото, а Борис е в електротехникума, но за съжаление нищо не разбира завалият. Между другото, сега се подсетих, този път видите, че съм само аз, Борис го няма поради малки проблеми. Румен Павлов. Някой от вас има ли PlayStation или Xbox? Ако имате, снимайте на Grand Theft Auto 5. Ами аз бях при дилема да си купя PlayStation 3 преди време, но просто така се развиха нещата, че не. И ако имахме, със сигурност щяхме да записваме на Grand Theft Auto 5. Все пак това е бум в момент. Runner Boy Productions. PlayStation или Xbox 360 и защо? В случаят аз бих избрал, може би, PlayStation поради ред причини и една от най-пресните случаи е, понеже знаете, че Xbox One е супер неуспешен и има доста критики по него, понеже един вид поради дизайнът му, производителността му и всякакви други работи. Аз лично бих заложил на PlayStation, все пак доказана марка, не че Xbox не е, но едното е Sony, другото е Microsoft, аз бих заложил на Sony. Отново същия потребител, според вас Макдоналдс има ли некачествени неща? Ами честно да ти кажа, аз познавам няколко човека, които са работили и в момента работят дори в Макдоналдс и да си кажа честно, някак си съм чувал доста неприятни неща. Примерно правят сандвич или от рода на както ги познаваме ние, хамбургер, чизбургер, мак меню някакво и така нататък. Просто когато се изпусне, примерно, самото месо на земята или хлябчето, което се прави, то просто се дига и все едно нищо не е станало. Другия въпрос е, че има и доста хлебарки в тези помещения. Аз не съм ял Макдоналдс сигурно от 3-4 години. Отново същия потребител. Въпросът е, коя марка ви харесва? Toshiba, LG, Samsung, Philips или някои други? Както знаете, аз съм запален фен на Samsung и лично аз винаги си държа на Samsung. Щом ще е нещо, да бъде Samsung, понеже е Samsung. Знаете, че Samsung, нали? Знаете, че те правят най-добрите екрани просто. Apple в тази част ги изличваме, понеже ретината е съвсем друго нещо. OGI Productions BG. Въпросът е как се снима Facecam. Facecam в интерес на истината има няколко шанса и варианта да се снима. Най-често използваният и най-лесният е просто да снимаш с XSplit и по този начин самата камера, когато е включена, ти излиза горе въгълчето и записваш заедно с Fraps. Мартин Марто с въпрос: какви съвети бихте дали за началото на снимането на гейминг? Има доста неща, които може да се включат и да се усъвършенстват, най-малкото за някой нов в тази сфера, но най-важното, което аз вече имам и такъв клип дори, е да бъдеш себе си и да се забавляваш. Другото си идва само и с време. Choice Games BG, снимайте повече на League of Legends, please. Въобще няма да се отговори вече на този въпрос. Всеки въпрос и отговори казваме едно и също. Съжалявам. При гледане някои следващите въпроси и отговори казахме вече, че няма как да стане в момента. Blue BG. Ще е интересно, ще е супер яко, ако направите епизоди на Му. Ще ми е доста интересна тази поредица. Му онлайн е наистина доста интересна игра, но в момента просто нямаме нужният ресурс от време да прибавим още една поредица към нашия каталог, но след време може би ще се направи едно по-дълго да разгледаме на самата игра, поне ще се заслужава. Awake DX геймплей на Max. Снимайте на The Binding of Isaac. Яка е. Между другото, играта наистина е доста приятна и имах страшната възможност да я закупя на някаква минимална цена от Steam. Знаете, лятите разпродажби, но така се получиха нещата, че никой нищо не купи. Изпуснахме просто самият срок. Отново същия потребител, какво мислиш за марката Acer? Смятам, че Acer вече са доста доказани в тази сфера и имат наистина страхотни модели, не само лаптопи и, както знаете, няма как се очаква някаква издънка от тях. Беглец 7 с въпрос: колко сте високи? Последно аз, когато се мерих
ме изкара 1,85. Николай е може би около 1,78 м, а Борис някъде около 1,84-5 той, че да не е повече. Бети Лав с въпрос: гледали ли сте сериала Supernatural? Ако да, какво мислите за героите и самият филм? Ако не, предлагам ви да го гледате. Аз в момента съм на 5 сезон, понеже така малко имах премежда с самия компютър, но наистина сериалът е страхотен, особено двамата действащи герои, които в случая са Дин и Сам Уинчестър, и мен ме радва най-много Дин. Самият сериал е точно този жанр, по който си падам, и принципно бях на 4-ти сезон доста дълго време, та сега вече съм на 5-ти, мисля, че на 7-ми епизод, и доколкото знам, в момента действащия сезон е 9-ти. Да, сериалът е страхотен. Отново Бети Лав с доста епичен въпрос: какво ще стане, ако Колю и Жоро се сбият? Ще се напием. Отново Бети Лав. Въпросът е към Колю. Няма го! Как изглежда перфектното момиче за теб? Она във фитнеса. Подробности! Да. Отново Бети Лав. Кое е любимото ви животно? И какво избирате, кон или мишка? Ами аз лично избирам кон, понеже мога да го яздя и е доста по-бърз от мишката. По-добре мишка. Може да се криеш навсякъде. Да, а за любимото ми животно може би панда. Панда, разбира се, от китайците ще вземе една. Ето, че идват и последните два въпроса. Алекс Кирилов: откъде мога да си изтегля пълна версия на FIFA 14, която Персия има? Ами честно да ти кажа, Перси я поръча от Ozone.bg, това няма просто както всеки, който занимава с гейминг, знае сайта, не е като реклама. Знаете, поръча срещу скромната сума от 89 лева и му беше доставена, за това той има и достъп до Ultimate Team, онлайн поддръжката и всичко друго. Ако си свалиш играта, която вече е налична в по-големите торент тракери, няма да можеш просто да играеш онлайн. И последният въпрос е на Светослав Василев: може ли да започнете поредица на Smite? Ами по тази поредица може би ще бъде кооп, но ще бъде доста напред във времето. Естествено ще бъде водена от мен и Борис, естествено, или само от Борис, или някой друг от екипа. Благодаря, че и този път бяхте с нас. Задавайте вашите въпроси долу в коментарите. Харесайте, абонирайте се за нас, посетете нашата Facebook страница, нашия Царски FM, може да ни добавите в Skype. Имаме фен Skype, който отново ще намерите в описанието. И до следващия път! Everything rides on tonight, even if I've got 3 strikes, I'ma go for it this moment.